Може да направим един преглед по търговски хаос по BioWilliams. Така и така има тук доста хора, които го търгуват. Набързо, на основните валутни двойки, на дневна графика. Вероятен първи мъдрец е от тук. Имаме два хълма. Очакваме утвърждение на двата хълма. Втори мъдрец. Тук имаме трети за сел. Тук имаме трети за бай. Не би трябвало да имате вече отворени покупки. Иначе, ето тук сте имали много хубави покупки по зони. Това се от тук не че е толкова хубави, но ето тук един трети мъдрец. Тук няма трети мъдрец за бай, тук е трети мъдрец за бай. Това трети мъдрец се отворил и сега вече трябва да е затворен. Някакви загуби, вероятно, тук сте формирали или някаква такава минимална печалба. Сега в момента, ако сте хванали първия мъдрец, сте на плюс 100 пипса, но малко са тия деца го хващали. При швейцарица аналогично, така доста подобна ситуация. Първи мъдрец, вече е потвърден доста сигурно, тъй като имаме пресичане на навигатора и затваряне над него. Тук при еврото още нямаме такова нещо. Наблюдаваме едно обръщане при долара, което надявам се да се задържи. Така че при швейцарица този първи мъдрец е потвърден. Сигнала 2 долара ще бъдат потвърдени в сутринта във вторник, евентуално. И след това втори мъдрец. Трети за бай имаме тук. Трети за сел. Ето тук ситуацията много, много хубава и много интересна и при швейцарица. При паунда доста по-сложна ситуация, за разлика от останалите основни валутни двойки. Паунда дава много странни движения. Ето тук след този сериозно заспал навигатор и тази силна консолидация имаме пробив нагоре и очакваме, както си му е реда, още по-силен пробив надолу. Вероятен първи мъдрец, втори в последната затворена свеща. Трети за сел тук, трети за бай. Тук от това качване доста добри печалби, но ето тук, които вече би трябвало да са затворени. Така, последния месец не даде, даде и доста при много хора, включително и при мен загуби. И мисля, че това ми е първия месец така на загуба при тази търговска стратегия, но аз не съм я изпазвал напълно, така че. Специално при паунда имаше така някакви печалби. При канадеца, вероятен първи мъдрец, 2 долара. Потвърдени, ето тук. Втори мъдрец, ето тук. Третия мъдрец за байния чак е тук високо, но сега евентуално чакаме по-хубава ситуация. Трети мъдрец за сел. В момента тук някакви покупки трябва да са защитени с топ на първия мъдрец, ето тук. Така. Добре. При австралиеца най-добре се развиват нещата. Първи мъдрец. Аз успях да го хвана тук този път. Много хубава ситуация при австралиеца. Ето тук първи мъдрец. Тук имаме 2 долара. Един сел, нали, по 2 долара. Втори мъдрец. Ето тук импулсен пробив на нивото на втория мъдрец. Продоляване на червената линия. След това известно връщане. Формиране на трети мъдрец, ето тук много, много удобен и много изгоден трети мъдрец и импулсен пробив на синята линия. И сега в момента множество сигнали за продажби, като от първи мъдрец до момента имаме 360 пипса. Много, много хубава ситуация. Стопа е възможно да бъде на този фрактал или ето тук, според мен е по-ниско, но и това са двата варианта, или тук да бъде стопа. Трети мъдрец за сел нямаме, за бай е ето тук. Покупки не би трябвало да имате, продажбите са в изобилие.
С ето такова едно лекичко, нали, сравнително леко движение, ние си връщаме загубите от предишния месец на практика. Ето, тук. Тук имаме и някаква фигура, която на по-голяма графика, нали, може би не. Може да вземеме, но не е, нали, съвсем красива глава и рамене, но така или иначе тук по хаос има много, много добри резултати при астралиеца. Приената, тя много се задържа, долара много въртя сука последния месец. Ето тук имаме сега една конвергенция, сигнала 2 долара, след един ден очакваме потвърждение, евентуален първи надрец за покупки, от тук чакаме потвърждение за 2 долара, втори надрец и така да вървим нагоре. Иначе тук имаше някакви продажби, които би трябвало вече да са затворени на загуби. Ако все още не сте затворили тези продажби, смятам, че ето тук трябва да ви бъде стопа по продажбите. Първи надрез за бай, ето тук, трети на първи и трети за село, ето тук. И така. И новозеландеца, той даде тук загуби в покупките също. Може да кажем, че имаме сигнала 2 хълма. Ето тази опашчица, ако се води, но иначе ето тук беше. И в този момент, тук по този сигнал, може да сложим един сел стоп. Тук е и третия надрец за сел на това ниво. Чакаме втори надрец в следващата среща. Трети надрец. Забай. Не би трябвало да имате вече отворени покупки. Това изглежда и прилича и на първи мадрец тук, така с тази опашка излиза най-високо. Ако някой го е хванал, стопа все още би поддържала ето тук на този фритон. Ами това е. Златото е. Да видим златото. Аз не съм го наблюдавал напоследък, но ето това може би е първи мадрец. И сега от тук да очакваме сигнала 2 хълма да бъде потвърден. Това е и трети мадрец за 2 и трети мадрец за съдалече. Европаунд. Европаунд. Какво Европаунд? Да го разгледаме добре. Второ ниво на FIBA Alligator. Да обясним. Злато Хаус Грид. За златото на Хаус Грид не е готово още. Аз съм ви го казал извън протокола 60 на 60. Беше 60 на 60 на 30 минути и 40 периода. И златото на Хаус Грид. Но не е никак проверено. Нямам време, честно да ви кажа, да го проверявам, пък и златото не ми е приоритетно. Но тук има ли златки? Но това е, запишете си 60 на 60, 40 периода, 30 минут на графика, 10 часа. Това е златото по Хаус Грид, но не е проверено и на ваша отговорност. Действайте внимателно, ако случайно нещо и започнете да получавате добри резултати, или пък направите изследване, споделете го с останалите. Европаунд. Какво за Европаунд? Хайде да видим Европаунд. Европаунд. Какво прави? Европаунд. Европаунд, тук сме го оставили в един нисходящ месечен тренд, който е образувал двойно дъно или да, двойно дъно по-скоро, а може и диамант. Достигнал е до някакво ниво, сега ми се чуди какво да прави. На седмична графика
така както е тръгнал, ще образува нова РНН. Ако приемам, че съм начертал хубаво тръгнал по този начин, което обяснява и защо сме се спрели тук. Но може и не. На дневна графика, ако това приемам за връх, а то си е връх, тъй като имаме две затворени свещи след най-високата, тогава можем да начертаем вече един такъв тренд. Този тренд нагоре е пробит и сега тук е опит за тест на тренда, но е достигнал някакво ниво на седмичен или месечен и може би цената няма си прави труда да тества отново тази линия. Тук след пробива имаме един ретест и може би той ще е достатъчен. Имаме и ретест на линията на седмичния тренд. Тази. Много е вероятно да това да стане връх и да наблюдаваме някаква тенденция за понижение. Да. Така, на 4 часа тук някакъв такъв тренд, този тренд, ето този е продължил с корекция. Така, тук вече, когато си начертаете и така тренда, дори да не сте забелязвали тия глава рамене, сега така като ги начертаете, ще ги забележите. Ето, идва и прави глава рамене, обръща нагоре и започва нов тренд. И този нов тренд, ето тук, ако го чертаем хубаво, би трябвало да ги направи е така да цената да се подпре на този канал. Е така както се и получава, тук наклон е спазен. След това е ново разширение, ето тук и точно пък да дойде в тази точка, където на нас ни върши работа, за да потвърди движението надолу. Да. На един час, тук имаме, не, няма, на един час, какво става? На един час, ето го тук е един хубав тренд. Едночасов, който е дал бая пари. И така, така ли е било? Или е от тук чак? Аз би го взел от тук, защото това е в рамките на 4 часовия. И така. Ето към третата точка. Хубаво се слуши в пробив. И после, ако така го оставим, тук ще имаме и... Така, ако е имало някаква новина, няма да местим тренда. Тренд линията, ако не е имало новина, ще я направим и така. И ако не преместим, тук ще си вземем още една покупка до тази или до тази линия за по-страхливите. Ето тук това ниво, как хубаво се е очертало с висока вълна. И този тренд вече е пробит и пробива е потвърден. Ето тук. С тази кукичка. И сега тук надолу тренд има ли в момента? Или няма. Имало е някакъв тренд за надолу, който е пробит тук, за да може цената да тества разни линии. Интересно да ви ще отвори с гап надолу. Но това е положението. Тенденцията е нисходяща по всички графики. И тук по което видяхме. Сега да сложим и индикатора Ishimoku Kinko.io, който отследък така го разработихме за търговия
по хаоса и да видим той какво ни дава на дневна графика. Всъщност този индикатор само на дневна графика ще го разглеждаме. Видим какво имаме тук. Ето тук имаме пресичане на Киджун сан и Тенкан сан. Имаме пресичане на Чинко сан. Това обаче кога е станало? Чекайте настройките. Слово го гледам на настройките, къде е? Добре са настройките. Това пресичане тук станало ето в тази свещ. Много хубаво, много, много добро се е получило. Ето тук. Така че тук е дало сел. Тук цената се е спряла в облака. Влезнала е силно импулсно в облака. Виждате какво става. Силно импулсно влизане в облака. Още един сел. Ето тук. И след това връща до синята линия, Kijun Sand. Спрява се е тук, облака, когато е ето така хоризонтален, тогава това е много силно ниво. И самия облак вече започва да обръща. Той даже е обърнал и това е още един сигнал за продажби. Това е станало къде? Тук в тази свещ. Тук някъде може да държим някакъв сел стоп. Даже поредица от сел стопове на това ниво за сега. Да, много интересна ситуация. Аз се изкушавам, когато някой от вас ми каже някакви кросове да разглеждаме сега какво е Европаунда. Европаунда е един от по-безобидните кросове. Ама хубаво е така да държим око на основните валутни двойки, защото там корелацията много хубаво ни помага. Друго какво за Европаунда? Примерно тук. Тук няма какво толкова да видим. На месечна графика цената е между тези главни пародиращи средни, така даже и възмала на седмична графика. Ето тук, така като се гледа, тенденцията е възходяща. Също на дневна графика имаме възходяща тенденция. Тук нямаме нищо интересно. Да, ами просто за продажби по-консервативните от нас ще изчакат цената да мине под средната линия на Болинджер или даже да влезе под зелената 89 периодна линейно претеглена пълзяща средна. За да разчитаме на някакви продажби. Това е по Европаунд. Второ ниво на Фибо-навигатор ще го разгледаме утре на закритото обучение, само че някои от вас не присъстват на него. Аз го казах второто ниво. Хайде сега малко лекичко да го кажем. Значи, когато минем първия цикъл от 5 сделки, това, което е първото ниво, е първия цикъл от 5 сделки, а именно какво? Тук някъде да го вземем на стрелец, да кажем. Е, при това движение нагоре, ами това е първа точка, това е втора, това е трета. Това ни е първото ниво на стратегията. 5 сделки за байлинг поставяме. Тук те се изпълняват по някакъв начин. Това е първото ниво. Второто ниво вече е при всяка нов фрактал отгоре, нов фрактал отдолу. Тук също нов фрактал отгоре, нов фрактал отдолу. Тук също нов фрактал отгоре, нов фрактал отдолу. Стига да нямаме затваряне под синята линия. И тук също нов фрактал отгоре, нов фрактал отдолу. И тук нов отгоре, нов отдолу. И тук нов отгоре, този отдолу обаче вече е под синя. И вижте колко хубаво дава навигатора движението на цената. Значи това е най-най-най-най-хубавия индикатор, защото вижте единствено първо затваряне под синята линия и цената обръща. Просто прекрасно отчитане на индикатор. Това е най-най-добрият индикатор, който съществува в момента. Как е дал промяната на движението на цената.
Единствено затваряне по силата линия. Така. Така че това е второ ниво на хаос и благодаря. И вече, как сме го почнали, значи като имаме да кажем тук, това е първо ниво, нали, първото ниво е при първото пресичане на синята линия, втора точка, трета точка. Ето го второто ниво, втора точка, трета точка. Тук поставяме байове. Вече ние си решаваме какви обеми и какво там вече съвсем субективно действайте. Аз не искам да ви давам някакви рамки да ви казвам, но всеки сам мога да решава. Идеята е да се рискува това, ако сме спечелили и няма да търгуваме второ ниво, ако не сме спечелили първото. Когато спечелим първото ниво в дадено движение, тогава можем да пускаме повторно от печалата да рискуваме. И в зависимост от това ще си определим риска, който сме готови. Обикновено, примерно половината от печалата може да рискуваме за второ ниво. И то няколко пъти. Другото, което е навик на стратегията, може да оставяте петата сделка, да няма take profit, да ви се затвори много високо, да кажете, при някакво силно движение. Така, да, петия take profit да го оставяте. Еми това е за днес май. Няма други въпроси, поне не виждам. Исках да ви покажа, тук си направих някакъв опит да класифицирам обученията, които провеждам, защото много объркам. Стана, нямало друг като мене да провежда такива комплицирани обучения. Хората правят елементарни обучения, е много сложно. Еми сложно е. Знам, че е сложно. Ето сега лечечко да ви го обясня. Видове обучения. Обучаваме от гледна точка на профила трейдери, инвеститори по автоматизирана търговия. От гледна точка на плащането има безплатно, което е практически ориентирано, и платено, където дава систематични познания по теория и практика. И има и стажантско обучение. От гледна точка на вина. Това тук имаме групово и индивидуално обучение. Имаме също и от тази гледна точка, как се провежда, онлайн и наживо става. Редовното обучение от понеделник до четвъртък, интензивното през почивни дни.